Какво става, хора? Аз съм Стефан Атанасов и в момента ще имам първото ми ключе, което ще го кача в моя канал. И така, искам в него да кажа, че не искам да отбирам славата в YouTube, просто ще направих този канал да обсъждаме нашите проблеми или моите, не знам. Искам да снимам нещо като Емил Конрад или като Цуро или като някои други. Например, Цуро. Той ме е най-любимия, защото той почва да прави някакви смешки. Ако сте гледали клиповете на Цуро или на Емил Конрад. Емил Конрад не е чак толкова смешен, той е по-сериозен. Да ви кажа, Цуро е най-якия. Що ма кеф най-много от всички влогове, там дето, които снимат влогове, от всички, които снимат там, най-много ма кеф. Така да искам да ви кажа, че реших да снимам първото ми клипче. Второто ми клипче може да бъде с някой мой приятел, например Марио. Той играе Майнкрафт, както и аз играя Майнкрафт. И накрая на клипа ще си покажа как играя аз Майнкрафт и игра с хак. Просто ме мързи да цъкам тъп копче. Да. Просто ме страх да... Не че ме страх, просто ще ме заблюда. И затова е по-лесно Р и килаура е готово. Затова игра с хак. Знам, че тия, които игра с хак, са бълъци, но не знам. Така, мога да снимам също и на някои други игри, сега ще видя на компютъра, аз съм вмесен на компютъра, но снимам с камера, която... какво е това? На пръста ми. С фотоапарат снимам в момента. Не мога да ви покажа. Така, мога да снимам на World of Tanks и на МТА. Не, на МТА не мога. Добре, само на World of Tanks и на Minecraft мога да снимам. Но сега мисля да си стигля малко, лига да си стигля. И само да ви кажа, ще снимам в ПП България резиденция 172-247. Вътре има 79 човека. Тук има един Skype Faction P5. В него съм бавнат за 2 дена, защото при причина, че не съм искал да споделя. Това е спред тъпо, така че няма говоря за Майнкрафт и че няма говоря повече за Майнкрафт. Какво да ви кажа друго, момчета и момичета. Само да ви кажа, не съм заради сабскрайбвате, просто така реших да почна да снимам и аз влогове. Кеф ма. Искам аз да почувствам чувство какво е да си имаш влог или какво е да имаш приятели в други светове. И така искам да почувствам някакво, както Емил Конрад има доста фенове, както аз съм един от тях. Както казах преди, че Емил Конрад, малко по-назад ви казах, че Емил Конрад е много скучен, но понякога път ме кеф, понякога път не. Нещо като Емил Конрад искам да стана влогър. Да. Това беше от мен, аз бях Стефан Атанасов и до скоро.